Ами аре, нормално, да. Що не му го кажеш утре, като не е пиян? Сега дром сарма, тъжен е човека, ще го взема пара. Ама ти си мислиш само за твой интерес, бе, човек. Не виждаш ли? Ти нямаш култура. Ти си мислиш за твой интерес. Теб та боли хуя за него. Брат, ти се махаш, да, ще го взема. Ти си мислиш твоите схемички. Не е така? Еми като е естествено, колко занимаваш, той не ще му се слушат глупости. Ай търси номера на хазайна и му се звъни. Защо ти го дава той, като не иска? Явно. Еми прав съм. Аз съм винаги прав, пък съм седнал. Ами айде. Ай сега като си голям схемаджия, маняк бизнесмен, намери номера на хазайна, вземи му пара, като боли хуя за него, приеби го това. Не ти се карам, брат, що ме. Знам, не ти се карам, брат. Ей, брато, аз не ти се карам, чуй ма сега. Аз съм му приятел, цяла вечер е бил вкъщи. Брато, ко се остави момчето, до сега седяхте на една маса и сега стана, ела брато, чуй ма сега. Виж сега, цяла вечер сме тук, всяка вечер съм тук, той е в нас. Не ти се карам. Ела пи едно малко. Ела, защото чуй сега седяхте на една маса, аз дойдох при вас. Сега станаш с караме за глупости. Вие сте приятели в махалата. Ела тук, ела сега. Аз се радвам, че сте. Ела да пия едно с този маняк, защото е маняк, ела сега. Ела маняк, защото ма изкефи, готов си да ме наскачаш. Ела, аз така обичам смело сърце, ела тук, бе. Ела, моето ще, ела сега. Ай, аз ме изкефи. Нищо! Да, и ти ме изкефи, че си готов да дойдеш да ме наскачаш. Ела, мъжка, смело сърце. Аз така ме харесва, брат. Ела. Дай сме на лайв, гледат на 300 човека. И вижда, че това е андерграунд истински. Разбираш, както седим, маняка вика, не да кой ще дойш, че фъркне това такова. Ви бах ти лепито копеле, пи моето момче, дай. И сега ще докара материал, съм надрусани заедно. Аз да ви кажа, се радвам, че тръгвам от тук, защото... Да, ма вие сте приятели, чуй ма сега. И стана, гледай, пияни сме всичките. Аз съм пиян, аз тази ще отидем да причукам хората, дет му запалиха 20 бона и аз бръмча на тъпи курви, брат ми не ме е дигал, направо взем пистолета, взема някой на Бургас, гледай флагман БГ, какво ще стане. Аз не съм добре. Аз чакам да ме оправи Мики ухото на майка ми подката, сега ще ги шибам тая чер, всичките маняки. Да, вие сте маняци. И ти обяснявам, този виж, знаеш какво, той е ясно, че ако ще го оставя, искаш да го вземеш, ама той му е болно на момчето 4 години тук, сега направо ще го гледам халосан. Ма аз му казвам да не го оставя. И аз му казвам, аз му казвам да не го оставя. Те го принуждават, чуй ма, те го принуждават. Вижте, знаете ли какво? Аз помня. Те са педали, знаеш какво, музиката това, комшиите правят нещата, аз ако съм прил, ще ги изгоня всички от кооперация, ще паля коли, моли, те ще нокаути, направо газа, ще взема целият кооперация, ще направим мания във Варна, мятка и са маняха от партия. Да видиш? А той отчето е добър човек. Ма не е редно да ме натоварват хората. Не е редно, да. Не е както редно. и може, нали знаеш това не? И аз те натоварвам, аз съм Аз този път как да не го оставяш, ти не заминаваш. Като заминаваш, какво се впрягаш? Аз колко път ти как да не го оставяш бара? 1000 пъти ти го кажа. 1000 пъти му го кажа. Така е, но той сега швияно. И сега се впряга, че съм искал номера на хазяйите. Чакай, спокойно на коса. Аз съм спокоен, смисъл. Много ми е безсмислено всичко. Не, ти слушай, ти сега си в депресия и вече не можеш да даш депресия, просто ми е безсмислено всичко. Кой ти е безмислено? Дай да изчекнем тези педали, дете иска да го махаш.